Смъртоносният сандвич в САЩ 2014 година. В един малък град имало двама съседи, Джеймс и Робърт. Те споделяли обща кухня, като започнали много скоро да се дразнат един друг. Причината била я мръсничени, я че някой оставал примерно телевизора включен, но кулминацията дошла когато Джеймс започнал да търси парче шунка, последното парче от шунката, което ще стане повод за убийство. Започват да се карат, като спорът прераства с бой с ножове. И Робърт намушква Джеймс, като вместо да избяга и нещо подобно, той просто остава на местопрестъплението, а полицията го хваща и в последствие се установява, че парчето, което е виновно за убийството на Джеймс, е било оставено в друг крафт преди това, точно от самия него. Абонирайте се за още такива абсурдни истории.